всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. В петък късен следобед ви посрещам в студиото на Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Последен работен ден на една наситена с много политически емоции седмица и последен ден от гостуването на тримата ми гости. Журналистите Явор Дачков, Милена Златкова и интериорният дизайнер Александър Ковачев. С тях на помощ и през техния поглед търсихме коментар на събитията, с които ни сблъсква всекидневието. А основният въпрос беше, ще има ли коалиция, която да роди и подкрепи нов кабинет. Новината. Националният съвет на БСП одобри единодушно преди минути коалиционното споразумение за кандидатите за министри. По-рано бъдещият премиер Кирил Петков заяви, че до края на деня споразумението ще се здобие с общо 4 подписа и коалицията ще стане факт. Съставът на правителството официално ще научим утре, а пък целият договор ще бъде изпратен до медиите. Даже имаше настояване от Продължаваме промяната, президент Радев да връчи утре мандата и в понеделник да има гласуване. Така, след седмица преговори, писане, пренаписване и четене по среднощите, новата четворна коалиция ще е факт. На кой от участващите в нея, какво струваше и все още струва създаването ѝ, пръв по темата ще говори Явор Дачков. Да уточним, че все още не е факт. Да. Не е подписано коалиционното споразумение. Не е подписано, но пленума на БСП даде отговор на един въпрос, т.е. това са кандидатите за министри от страна на БСП, които бяха официално обявени. И за мен тук се крие малък препани камък, не че няма да има правителство, но ми е интересно как ще реагират от Демократи за силна България и от формацията на Христо Иванов, Да, България, т.е. и зелено движение. Коалицията, да, и зелените, Демократична България, на номинацията на Иван Иванов за шеф на Земеделското министерство. Припомням на нашите зрители, че през 2013 година Пламен Орешарски го уволни като замминистър, защото излезе официално, че той е бил управител на СИК, групировката СИК, през 95-та година в Шумен. Припомням, че тогава тези хора, които сега са коалиционни партньори на Корнелия Нинова, излязоха на площада и протестираха, включително и срещу това назначение. Тоест, мините не са далеч отстранени, но от Продължаваме промяната и от другите партии явно бързат да съставят правителство. Аз съм по-склонен да искам това по-скоро да се случи, тъй като България от половин година е без редовно правителство. А за съжаление, за мое съжаление, служебното правителство на Румен Радев се оказа огромен провал. И освен с скандали и с нищо неправене, те не правят нищо друго. Имате предвид служебните кабинети? Да, да. Имам предвид и последните скандали около министъра на културата, около министъра на здравеопазването, който освен че е отговорен за ужасната смъртност от COVID, пряко отговорен, прави абсолютно безобразие в здравеопазването, лобирайки за една частна болница в Казичани. И ми е много любопитно дали днес, в последния си работен ден, той ще подпише решението за тази болница, срещу която се обяви и самия президент Румен Радев, който обаче не посмя да изгони Стойчо Кацаров, въпреки очевидната му некомпетентност, а напротив похвали го за това, че се справя чудесно. Вие виждате, че има протести всеки ден и колкото и да ми е неприятно да го кажа, ако една четвърт от скандалите, които се случиха около това служебно правителство, се бяха случили на ГЕРБ, Борисов или щеше да бъде, да уволни всички замесени, или щеше да има протести под неговия прозорец. Милена Златкова, какво струва на всеки един от участниците според вас коалиционното споразумение? Или ще струва? Първо смятам, че като че ли не се концентрираме достатъчно наистина върху предложенията, които се появяват в новия кабинет. А по-скоро се занимаваме с две неща. Едното е Корнелия Нинова, ще си намерили работа. Също така с основните коментари и внушения, които се случват за мен лично до голяма степен и на присъствието на господин Дачков, който е изключително
ерудиран и много добре запознат в тази сфера, но постоянните внушения за това как, нали, ако беше ГЕРБ, той как щеше да ги уволни, цирка го гледахме 10 години, няма нужда от силно интелигентни клакьори, това е обидно за интелекта. Но все пак две неща. Първо, тая държава не случи на здравен министър. И наистина до момента, който и да е бил, и предишният здравен министър, който също има ангажимент към COVID-кризата, към как се справяме с тази криза, имаше изключително много упреци към него. Служебното правителство пък се ползва с доста голям ентусиазъм, се посреща от страна на хората и доста добър рейтинг. И всъщност голяма част от хората, които гласуваха за Продължаваме промяната, го направиха не защото изневиделица решиха, че тези двама мъже млади са много симпатични, те знаят много за тях, а защото имаха добри впечатления точно от служебното правителство. Що се отнася до това, което в момента се случва като кабинет, то никак не е лесно, защото една от участващите партии е част от старите играчи на така нареченото статукво БСП. И въпреки опитите за внушение, че Румен Радев пренарежда БСП в момента, всичко, което се случва в тази партия, която много зацикли, всъщност се случва само в подкрепа на това все пак да има някаква възможна промяна. И то не защото горките БСП са катализатори на тази промяна, а точно защото техният председател в лицето на Корнелия Нинова успя да срине толкова много подкрепата в тази партия, че тя престана да бъде силен фактор. Тя просто носи един допълнителен процент, ако иска да се закрепи и да е някъде в управлението. И ако тя беше силен фактор, ако имаше по-голям процент доверие като преди, твърде е вероятно тя да не можеше така да се зашие лекичко към лицето на промяната. Тоест, ти казваш, че... Затова ще бъде много-много трудно. От друга страна пък, след като намерим пост на председателя на БСП, те ще си направят техните структурни промени, докато те са една не много силна и стабилна партия, може би ще се съобразяват повече с това, което решават останалите три в четворката. Тоест, трите партии ще трябва да преглътнат четвъртата в коалицията. Ами да преглътнат, но пък така е в техен плюс, че тя не е много силна в момента. И това си е по тяхна вина. Така че това е горе-долу. Вече там продължава да ми е интересно. Има такъв народ. Те всъщност в чий интерес играят? Видимо не играят сам в собствен. Алекс Ковачев, докъде трябва да бъде компромис? Компромиси трябва, особено в тази конфигурация, която има четирима играчи, които не могат един без друг. Така че това е неизбежно. Да, каква е цената, вероятно знаят само на високо ниво в четирите коалиционни партньора. Ние не го знаем, защото, както каза Явор по-рано тая седмица, истинските преговори не се водят по време на лайвстриминга. Това, което мене ме интересува като гражданин е, всъщност продължава ли промяната, има ли промяна. И промените, които виждам, са в това, че БСП и наследниците на СДС сега са заедно в едно правителство, което го виждам за пръв път, и че ДПС нямат пръст във властта вече за пръв път от 12 години, ако не се лъжа. Това, което е притеснително обаче и това, което за мене крие риск, е, че на мене поне ми се струва, че ресорните министерства са изтъргувани. Нито едно от тях не отиде в мандатоносителя. И давайки ги на статуквото, разбира се, възможността за пробойна е точно там. И виждам един параграф 22. В споразумението, което ще подпишат всички партии, пише, че има нулева толерантност към злоупотреби или деяния, които не са в тон с споразумението. Какво се случва, ако един от водещите на даден ресор, коалиционни партньори, реши, че няма да прояви нулева толерантност към себе си, а ще бъде толерантен? Единственият ход на Продължаваме промяната тогава би трябвало да бъде да развалят коалицията и да търсят нови избори. Но една от много малкото точки, за които всички коалиционни партньори имат съгласие, е, че нови избори не трябва да има. Така че, какъв е механизма, с който ще се следи и ще се търси отговорност за нещо, което е прието като неприемливо, не знам. Това е много интересно заради отделните договори, които те са подписали. Наистина, ако се случат такива издънки, тъй като наистина е супер наивно ние да
Искаме един много нов, много чист, много романтичен кабинет на промяната. Толкова време сме мечтали. Преди 30 години скачахме точно в подкрепа на тая идея. И те с това спечелиха. И в същото време обаче виждаме как окупаването по места, включително и на областни нива, то е изключително силно. В същото време те принудително правят една такава тип коалиция, която крие страшно пробойни. Аз все пак си мисля и че би било най-адекватно в тези техни договори за сътрудничество с мандатоносител Продължаваме промяната. Някой умно да си го е помислил предварително, защото наистина е страшно наивно да вкараш в тази система толкова стара и опитна партия като БСП, която макар да е загубила огромна подкрепа, продължава да играе с някои от старите си лица, така че да видим дали ще си ги изхвърлят и те. Аз мисля, че това споразумение не се пише, за да се спазват точките в него. Има безумия, като, например, болниците да спрат да бъдат търговски дружества. Защото това звучи много добре, но това ще даде хаос в системата. Те са дружества, които трябва да купуват консумативи, апаратура. Това става по търговския закон, иначе те се управляват по здравния закон. И преструктурирането им ще доведе до абсолютен и без това големия хаос. Но това споразумение се прави, за да има извинение всяка една от партиите да се изтегли от него във всеки един момент, когато нещата станат напечени. Тоест, ако има протести, ако има нещо, което застрашава имиджа на някой от партиите, тя ще каже, ама вие не спазвате тук споразумението, айде ние излизаме, събаряме това правителство. Имайте предвид, че не трябва да мислим за бъдещ провал на това правителство, като за провал на целия парламент. Той има 4 годишен мандат и в него могат да се случват всякакви конфигурации. Тоест, сега имаме Кирил и Асен начело на държавата, след една година може да отиде мандата в някой друг, както беше, ако си спомняте през 92-а година, когато Филип Димитров подаде оставка или т.е. се самосвали с искан вот на доверие и след това дойде Любен Беров в границите на същия парламент. Така че е добре да мислим в тази посока и от тази гледна точка това споразумение е направено точно така, леко лицемерно, т.е. всяка една от партиите, т.е. десните не подписват уж с левите, Демократична България с БСП директно, а те са само с промяната, което сега не знам кого точно ще заблуди, но пак питам Демократична България дали ще гласува в понеделник за министър от СИК, срещу когото е протестирала през 2013 година. Това има шанса с тая форма на подпис, защото иначе няма как като мандатоносител да упражнят някакъв натиск. Тоест, те не са заедно, защото толкова много им се покриват убежденията. Някои от убежденията се покриват. Аз не мисля, че някой иска да упражнява натиск. Те се парцелирали. Това има шанса да подписвайки с всяка партия отделно. Не за да може, ако стане гаф при някои от партиите, тя сама да се оттегли, а точно обратното продължават промяната да упражнят натиск и да бъде сменен човека, който се е компрометирал. Би било логично да е така. Не виждам как могат да го направят при положение, че от тези партии им зависи мнозинството в парламента. Ако искат нещо от Корнелия Нинова, тя просто ще им покаже вратата, добре да не казвам други израз, те ще трябва да се съобразяват с нея. Ами то до година на нея ще й покажат вратата, доколкото виждаме. Както и тя с тях. Да, взаимно. Това мисля, че баланс може да има. Което неутрализира идеята за всякакви промени и реформи. Аз това казвам през цялото време. Че тук те се събрали просто за да махнат ГЕРБ и ДПС, да се настанят в ресурсите, които те освояваха и да продължат да ги освояват по същия начин. Това е хубаво и е важно, но въпросът е, че наистина правейки го с участието на БСП и на Има такъв народ, които продължават, според мен, да са някакъв скрит зек, без да... Ще видим в тепълно гласуванията. Продължаваме с коментарите по политическите събития от деня и след рекламите. Вие сте с Пресечна точка. Още един сюжет от деня. Акциите на министър Минаков продължават. Той се закани, че ще върне всичко полагащо се на културното ведомство. Седмицата започна с скандала в редакцията на Вестник Труд и приключи днес визита до централата на ГЕРБ. Минаков иска партията да освободи помещенията, за да се свият загубите на НДК. Развръзка обаче нямаше днес, може би защото министърът не влезе в партийния офис, а остави писмо в ръцете на портиера. Тези два етажа са взети с една нещастна заповед на господин Плевнелиев. Тази неясна полза, както те я определят, е наистина съмнителна.
нека да освободят етажа, за да може НДК да се върне към нормалната си работа. Ако не става с молба, ще пробваме по законов ред. През този период загубите са огромни. Много съжалявам, че господин Минеков не дойде тук, за да му обясня, че смисъла на политиката не е унищожаването на политическия противник. Смисъла на политиката е да генерираш по-добри идеи, да събереш повече подкрепа. Унищожаването на противника е смисъл на войната. А за мен политиката не е война. Цирков артист. Точно, да, господин Минеков е точно цирков артист. Да, така. Защо министър Минеков не влезе в офиса на ГЕРБ? Пръв по темата ще говори Александър Ковачев. Аз не смятам, че целта на господин Минеков е била да влезе в офиса на ГЕРБ с някаква зверска конфронтация. По-скоро цялото това събитие се е състояло, за да даде той повече публичност на неговата гледна точка. За мен лично неговата гледна точка не е правилна. Трябва да има някакъв ред и реда за установяване на задълженията по страните за един договор за наем е част от търговския закон. Не е задължение на полицията, нито е задължение на министъра. Договорили си някакъв наем, той твърди, че е много нисък, нека да видим всички други наеми. Нека да видим с какво подкрепя твърденията си, защото за момента той публично изнася само своята гледна точка, без да раде нищо друго зад нея. И не смятам, че това е правилно поведение. И точно това поведение партиите на промяната демонизираха в ГЕРБ, а сега правят абсолютно същото. Да, все пак министър Минеков е представител на служебния кабинет, не на Продължаваме промяната. И доколкото виждаме, неговото име не присъства в поканените. Да, така че днеска се е трудил направо. В новия състав на кабинета, да. Да, господин Дър. Грозни сцени от страна на професор Минеков, които въобще не са подходящи според мен за още повече за министър на културата. Лично, като някакъв пощальон, носи някаква абсолютно несъстоятелна заповед, защото тези два етажа не са на Министерството на културата, на областния управител. Това беше надлежно обяснено, доказано, показано и прочие. ГЕРБ обитава тези на всичкото отгоре. Тук ГЕРБ не е в никакво нарушение. Наемите се определят от държавата. Всички партии плащат или не плащат никакъв наем, а само режийни. Освен това, това са два скромни етажа. За разлика от тях, НДСВ имаше огромна сграда на ПП на София. Не помня някой да се е възмущавал, както и БСП, да кажем, на Позитано 20. Сега тя се сви до една 4% партия. Но аз съм противник на тия популизми. Смятам, че партиите трябва да имат сгради, че трябва да се издържат от данъкоплатците, за да се пресекат възможностите за частни неща. Тоест, аз съм за субсидиите на партиите, против всички популистски ужасни работи на Слави Трифонов и така нататък, но да не се отклонявам. Проблемът тук е генерален на служебното правителство, което трябваше да покаже, аз съм съгласен с господин Ковачев, съвсем друг модел на поведение и на управление. А не да повтаря най-лошите практики на ГЕРБ. За сведение ще ви кажа, че професор Минеков, докато се занимава с тези работи, беше забрал да внесе актуализацията на бюджета за култура и бяха заплашени много творци да останат без пари в COVID-кризата. В последния момент това от некомпетентност се случи. В последния момент депутати от Комисията за култура Мария Капон, Тома Биков, Велислава Кръстева, Сашо Симов от всички политически сили, без изключение, успяха да спасят това положение, да внесат, да накарат министъра да му обърнат внимание, да внесат тази актуализация и да я приемат. Да не говоря за хаоса, който се създаде в киното, навсякъде. Тоест, когато правиш нещо, което трябва да бъде алтернатива на предишното, го направи без много шум, без пропаганда и си свърши работата. За съжаление, тези акции, които са просто част от този цирк, да вдигат шум, не носят никакъв имидж нито на професор Минеков, нито на служебното управление. Още по-малко са полезни за културата и за обществото и нямат нищо общо с културата. Това със сигурност. Да. Относно културата, аз продължавам да търся и да ровя, и така и не открих. Къде отидоха европейските средства в помощ на дейците на културата по време на началото на COVID-кризата и докато дойде служебното правителство?
Имах така интересни пресечни точки с хора, на които бяха правени странни поръчки за луди пари от Министерството, защото трябва да изхарчат малко пари, но така или иначе те не стигнаха до културните дейци. Толкова за това кой колко мисли за културата. Какво обаче се случва сега? Ситуацията е такава. От една страна наистина много показни акции, които може би до някъде целят да покажат, че искаме да разкараме стария модел. Само, че явно са направени недостатъчно добре обмислено, защото от началото на седмицата чуваме рев за свободата на словото, което в случая е смешно, също така за сега за ГЕРБ. Но ситуацията е горе-долу такава, както беше по времето на управлението на ГЕРБ. Имаше едни плашещи модели, в които виждаме, че законовата рамка позволява едни неща да се случват по определен начин. Без значение дали става дума за апартаменти, за банки или за други огромни скандали, които тепърво и все още ще се разплитат, корупционни, брутални. Но те някак бяха измъдрени, за да могат да влязат в рамката на закона. И точно това потрисаше и сломяваше хората, преди да започнат да се обръщат нещата, че ме е възможно. А законите са направени, за да обслужват хората. И от тази гледна точка ние знаем, че от февруари миналата година е гласуван закон, който и професор Минаков каза, че не е съгласен с неговата адекватност. Аз не казвам, че съм съгласна точно с точно тази му форма на акции, но той каза, че този закон е направен точно за да обслужва конкретно ГЕРБ според неговата гледна точка, защото до този момент тогава партиите са си плащали наемите. Впоследствие, когато субсидията на партиите е станала по 1 лев, се е приело и за това от феврари миналата година, партиите да могат да разчитат на безплатни офиси. След това обаче няколко месеца по-късно субсидиите се вдигат на 8 лева, обаче въпреки всичко си остава това с безплатния наем. Сега, след проверка от друга телевизия, през областна администрация, става ясно, че някои от партиите си плащат наем, има такива и това е факт, други партии не си плащат, както е според тази буква, за която професор Минаков казва, че не е адекватна. Сега цифрово нещата изглеждат наистина ужасяващо, защото заради това неплащане, само от миналата година до сега, са изгубени едни 6 милиона лева, които е можело да бъдат взети от тези етажи. А по време неговата лична сметка, това е и изчислението му, за последните 10 години, по време на управлението на ГЕРБ, загубата от Националния дворец на културата и начинът, по който е менажиран, е 90 милиона лева. Също така, обаче, на мен ми направи интересно впечатление, друга справка интересна, защото се оказа, че впоследствие на тези етажи са били правени ремонти. И тези ремонти за сметка на държавата са направени на стойност 477 хиляди и нещо лева. В същото време БСП, които са на Позитано и които си плащат, вярно и БСП, и ДПС, и НФСБ, някакви много смешни наеми се плащат по централите, но такът все пак пари месечно. В същото време БСП също са си направили ремонт, който е за 3200 и нещо лева. Така че в случай при всичките тези акции пресечната точка е това, че се вижда злоупотреба с възможностите за влияние, която не е в полза на менажирането и всъщност от всичко ние разбрахме наистина. Той няма правно основание в момента да влезе и самия си го казва. Той е пуснал молба, която има точно такъв характер, като тип молба, но твърди, че ще намери законова форма да спази това партията да си има офиси, но те да не са в толкова скъпо място, което може да се използва. Но най-вероятно, както върват нещата, вероятно... Толкова за... Господин Минаков няма да е министър. Драмата на свободата на словото. Ми хуш, го преживаваме, това ли ще плаче? Въпросът е обаче дали при така ясно... Малко прилича като на вдигане на топката тези акции. То е ясно как ще бъдат отиграни от страната, срещу която се насочва. Ма ние всичко виждаме. Може така противника, за да не го нараниш и всъщност играеш за него. На мен това е по-интересно, вместо да го гледаме, да гледаме всичко това, защото каквито и опити да се правят за промиване с хора на ГЕРБ, било медийно, било с акции, било по какъвто и да било начин,
Все пак колелото на някаква форма на промяна се е завъртяло и по-смисленото за нас е, за да не ни излезе през носа, да се фокусираме и да бъдем наистина внимателни върху това, кои са новите имена, какво представляват тези хора, да бъдем активни като граждани. И това призовавам включително и вашата аудитория, която е достатъчно интелигентна, за да знае кой спор, каква е целта на занятието му. Да бъдем активни като граждани и да следим новите лица, кои ще бъдат и какви ще са първите им стъпки, и да има наистина нулева толерантност на време, ако видим неадекватно, защото това ни е малкия шанс за промяна. Нулева толерантност. О, да, аз виждам, че сега се изкараха радетели за свободата на словото, които обслужваха Борисов през 2009 година. Аз от 2009 докато той не падна от власт, всъщност направих цялата си кариера срещу ГЕРБ. Дори ми сложиха бомба пред редакцията за огласяването на едни много скандални записи. Но от половин година Борисов и ГЕРБ не са на власт, а хората, които го обслужваха в големи медии, телевизии, по всякакъв начин сега са се сетили да се възмущават от герберизма, което ми е много смешно. Да. Има какво да се коментира и ще трябва да се гледа внимателно и да се коментира, защото това е нашата работа на новите лица, но към едно добре познато лице насочваме коментарите си след рекламите. Вие сте с Пресечна точка. Третата ни тема още е актуална политическа информация, доколкото ако говорим за прокуратурата, можем да ги свързваме двете неща, но явно така се получава. Та ново искане за оставката на главния прокурор. От Демократична България и БСП настояха Иван Гешев да се оттегли доброволно. А самия Гешев не намери причина да сдаде поста и видя в искането пореден опит да се наруши върховенството на закона. Защо? Да си подам оставката. Когато прокуратурата работи в други държави, се иска оставка, а в България се иска закриване на прокуратурата, но се води една междуинституционална война от други институции срещу прокуратурата, която на моменти прераства в, да го наречем, лична вендета. Българската специализирана прокуратура отново не оправдава своето съществуване, като показа различен стандарт в отношението към уличените в корупция лица и подходи по противоположен начин към тях, в зависимост от това дали същите бяха в близки отношения с представители на властта или в конфликт с такива. За да спре спекулациите за всевластието на главния прокурор, Иван Гешев обяви, че ще попита Конституционния съд точно какви правомощия има. Какво би станало, ако Гешев наистина се оттегли? Първа по темата ще говори Милена Златкова. Всъщност, винаги когато дойде време за саморазправа или дойде деня, в който твоята игра вече е свършила, се оказва, че го приемаш като лична вендета. И това е за всеки един, който е бил част от някаква йерархия, която е имала лостове във властта. И в момента, в който се окаже, че вече са си, играта вече е толкова прозрачна, че не само е прозрачна, се търси начин да бъде прекратена. Съответно се оказва, че това е лична вендета. Така че това звучи трогателно и това са едни и същи клишета, които сме ги слушали. Във времето обаче името на Иван Гешев се превърна точно в символ на една институция, не на отделна личност само, на една институция, която допуска случването на беззаконието, лицемерието и липсата на морал в нашата правна система да се случва, но под буквата на закона. Лична вендета с лица от най-различни нива и социални, и държавни, и менеджерски структури бяха позволени все точно по време на неговото управление. Неговата много прозрачна игра и подкрепа на управляващите стана наистина символ за името му. И точно поради тази причина нещата в момента се смесват, но наистина, както и вчера си говорихме и казах, промяната не може да е свързана само с махането на лицето Гешев, а с механизмите и законовите рамки, които не биха допуснали прокуратура и правителство, заедно с която иде управляващата партия в момента, да играят общо една игра, за да може, когато има изгодно, да
позволяват огромни корупционни практики, които източват пари от държавата с лица, с които има удобно да правят бизнес, когато не има удобно тези лица да бъдат преследвани от закона. След това се оказва, че срещу нас има лична вендета. Така че да, на пръв прочит е много лесно да се каже, че това е лична вендета. Той няма и какво друго да каже, но има достатъчно знаци вече, че не само тези партии, които са в парламента, смятат, че името му е свързано с непочтено управление на тази част от държавата ни. И така че според мен всичко е въпрос на време да се намери вратичката не само за Иван Гешев, а и за самия механизъм, за това какви са действията на прокуратурата и кого облагодетелстват те. Добре. Господин Дашков, какви биха били сценариите по отношение на главния прокурор и... Аз не мисля, че той ще подаде оставка, той го и каза. А той каза, че ще си подаде, когато той прецени, кое значи друг път. А освен това, аз не виждам много широк фронт на искане на негова оставка. Искат я политически елити. А не по обществото, да кажа. Е, как обществото преди това протестира и искаше точно къде, това? Къде? Кога е протестирал? Къде? Ми, сигурно не сте го видели, не знам, беше година. Ми, пред съдебната палата имаше активисти на Демократична България. Не пред съдебната палата. Не, мисля, че за съжаление този въпрос е елитарен на елитите. Те искат да овладеят прокуратурата. Е, сега са овладели предишните елити, разбира се, но следващите искат да овладеят. И това е бутиков въпрос на политическите елити. За обикновените хора няма голямо значение, не се интересуват. Те затова бяха на площада и скандираха. А проблема е тук следния. Ние чакаме от един човек да въздаде справедливост и това винаги ще крушира. Ако мислим, че като махнем Гешев и ще сложим някой друг и той ще спре да обслужва силните на деня, дълбоко се лъжим, защото това просто не е възможно и няма да стане така. Дори когато Гешев нахлу, защото това беше истинската причина за протестите през 2016, миналата година в президентството, пак не можа да се организира енергия. Но аз да говоря чисто механично, т.е. технологично, парламента няма мнозинство, в което да махне главния прокурор и да смени веднага Висшия съдебен съвет. Подмяната му ще отнеме много месеци, до тогава той няма да подава оставка, за да види дали няма да има промяна в баланс. Освен това, Гешев непрекъснато получава благодарности от Американското посолство на официалната им страница и много често гони руски шпиони от България. Аз и миналия път го казах, но това не е за подценяване. Неговата кандидатура беше одобрена от Съединените щати, които имат специален тук комисар, човек, който следи една съдийка от ФБР, мисля, че от федералните, с корейско, с такова източно-азиатско име, която следи за този въпрос. Когато те решат да го махнат, тогава той ще бъде махнат. Такива хора се използват като инструмент, както в Румъния, така и в други страни, срещу очевидната корупция на всички елити, за да разчистват пътя за американския стратегически и геополитически интерес. Това трябва да бъде веднъж завинаги ясно и никаква борба с корупцията няма тук. Но, кое е другия проблем, че оставката на Гешев иска Кирил Петков, който бе обявен за Конституционния съд за нарушител на българската конституция. Вие си представете в коя европейска страна такъв човек би могъл въобще да има политическа кариера. Аз не говоря дали е прав закона, дали не е прав. Установено е, че той е нарушил Конституцията. Оставката на Гешев иска от Демократична България, които създадоха правилата, по които той беше избран през 2014, 15 и 16 година, когато те бяха с партньори на Бойко Борисов, промениха така закона и конституцията, че Гешев да бъде бетониран. Зад Гешев стои цялата прокуратура и целият Висш съдебен съвет. Не виждам как могат да го бутнат тези, които направиха закона така, че той да бъде избран без никакъв проблем и да бъде бетониран на това място. Така че очакването той сам да се отегли, първо е наивно, второ, очакването той да въздаде справедливост е наивно, както ние се въздадаваха прокурорите и преди него. От 30 години го гледаме този филм. Но вчера ми направи и завършвам впечатление нещо много интересно, което той каза, което е много важно. Ако искаме наистина промяна, е хубаво новите новото мнозинство да се замисли как от 90-та година до днес беше унищожено българското следствие. То беше маргинализирано, точно за да не може да бъде разследван политическия елит. В момента следствието е една абсолютно формална структура, в която няма никакъв смисъл, но това трябваше да бъде запазено, за да може да има справедливост. Добре, аз ще се опитам да предложа на Алекс Ковачев малко по-различен поглед по тази тема. Отваряйки и работейки в други държави,
бизнеса си, офиси, кантори и говорейки с ваши партньори, те казват ли ви нещо свързано с правоохранителните органи в техните държави? Не, често казано, бизнесът ми е такъв, че не водиме такива разговори, избираме пердета и дивани. Така, да, че, не. Рядко говориме за прокуратурата, но една реплика искам да направя към господин Дачков. Има нещо, от което българският народ не се интересува според мене, и то е точно този правен конституционен казус, който сглобиха, съшиха с бели конци против Кирил Петков. Аз не съм чул някой да го е приел това нещо на сериозно. Да, аз не твърдя обратното. Е сериозно. И не съм съгласен, че въпросът с Гешев е само за елита. Напротив, моите наблюдения от хората около мене касае ги това нещо. Не одобряват това, което се случва като цяло. Нещото, което ми направи много интересно впечатление по време на интервюто, защото аз го гледах, не го четах, и имаше много неща, които в видеото си видях, които не се четят на редовете на вестника. Две са нещата, много интересно нещо каза. Предпочитам да ми искат оставката, отколкото да ме хвалят. Ако ме хвалят, това е лошо. Аз си спомням преди една година, че той доста често получаваше така публично потупване по гърба. Явно сега се е променил мнението в тая посока. И другото, което ми направи впечатление, е, че това изглеждаше като да е друг човек. Един спокоен, смирен човек, който говореше за казуси от юридически казуси, очевидно е познава закона доста добре, както и трябва, но няма много общо с тази фигура с каскета, която преди една година много уверено говореше как ще ни спаси от тиранията на олигархията. И на битовата престъпност, така беше, да, помня го много добре. А друго ми направи впечатление, когато го изслушаха в парламента, аз очаквах да го унищожат. Да. А тогава той ги победи, за съжаление. Той излезе подготвен и всички, които протестираха срещу него, имаха възможност да го сблъскат пряко, и това не се случи, и това беше също голямо разочарование. Какво да кажем? Пипалата на октопода са прекалено дълги, за да можеш да ги разсечеш, така че съвсем нормално е това да бъде втората изключително трудна точка за промяна. Добре. Благодаря ви много за тази седмица. Беше интересна, наситена с много събития, различни коментари и гледни точки. Това е идеята. Не ни пропускайте, уважаеми зрители, и в понеделник в очакване на евентуално ново правителство.